Здрасти, YouTube. Аз съм Хода Гамер 123, с един приятел. Добре, аз снимам сега чепекалък в Майнкрафт. Тук играя в един бъгъв сървър. Хоме. Да. Не, в Майнкрафт. Аз ли? И какво да кажа? Не сега строя къщата. Не сега, само да го сме готово. Така... Вау, щях да падна. Кой? Ах! Малекъв дъжд заваля. Нали? Кой звук? Да. После може да довършим къщата. После ще я довършим. Аз имам да ям, ще спра клипа на пауза. Ще спра клипа на пауза. 3.